Здравейте, аз съм Лора и много обичам да пътувам. Много обичам и планините и съм много щастлива, че в моята родина България има 39 красиви планини. Решила съм да се кача на най-високите им върхове. Днес ще бъда на най-високото място на целия Балкански полуостров и България. Връх Мусала и красивата Рила планина ме очакват. Оставих колата на паркинга точно пред кабинковия лифт в курорта Боровец. Паркинга за цял ден струва 12 лева, а кабинковия лифт отиване и връщане е 15 лева. Точно за 30 минути се стига до Ястребец и оттам се поема по добре маркирана пътека. Това е класическия маршрут, който избират повечето хора. Между другото, Мусала е един от много популярните върхове в България. Нищо, че е най-висок, не е сложен, така че винаги е пълно с много хора. Аз обаче съм решила да мина по друг маршрут. По красивия панорамен Мусаленски траверс. Пътят е по-дълъг от стандартния, но наистина е очарователен. Предстоят ми два върха над 2000 метра, докато стигна до Мусала. Това са Алеко и Безименен, които ясно се виждат и от тук. А за да хванете и вие по тази пътека, по която няма чак толкова туристи, колкото стандартната, която се пада вдолу от мен в момента, след като излезете от гондолата или кабинковия лифт, просто трябва да следвате лифта. Само направо. Макар че пътеката не е маркирана, има пирамидки. В началото беше сравнително равна, после почна по-стръмно изкачване. Тук между клековете също е равно и след малко пак идва изкачване. От тук нататък се върви по ръба. Изобщо не е страшно, но е малко по-въздушно. Следващата спирка – връх Алеко. Първия от поредицата двуххилядници, които ще изкачат днес. Алеко, така се казва. Прекрасна гледка към Мусаленските езера. Точно под върха се намира Алеково езеро. Някъде там щъкат и хора по стандартната пътека към Мусала. Кратка почивка с сандвич и пак нагоре. До следващия връх. На Рила. Езера и толкова много красота. Вляво от мен
е официалната маркирана пътека и не знам дали виждате, но в момента хората са като мравки. А на 10 метра над мен се намира връх Безимен. Втория връх над 2000 метра, който ще кача днес. Пътеките се събират, виждате колко много хора, има супер наплив, днес е и празник. Има музика, добро настроение и слънце. Отнеме някъде 20 минути от връх Безименен, за да стигна до тук, само изкачване. И сега върха ме очаква, няколко метри останах. Ето, някъде там, в далечината се вижда хижа Мусала. По нормалния път се минава първо през хижа Мусала, след това заслон Еверест, ето ги него и целият този път пълен с хора и музика. И аз съм в кюпа, хайде! Стигнах връх Мусала, 2925 метра. Едва ли има българин, който не знае височината на върха, който е най-високия и целият Балкански полуостров. Голяма опашка, много хора. Сега е време за кратка почивка, преди да тръгна към Трионите. След качване на Мусала винаги се отбивам тук на тази поляна и гледам върховете отсреща. Много е приятно. Донесла съм си и сладки. Първи опит за коледни сладки. Това е бърз щолен с много аромати, хубав ром, стафиди. От лифта до тук ми отне някъде 3 часа и половина да се кача, като спирахме и за снимки, и за покапване. Времето май тръгва да се разваля, доста тъмни облаци идват от юг, хич не ми харесва това. Все пак е половината от маршрута, който съм решила днес да измина. Хапвам сладката и задължителната снимка с знамето на върха. Ето го връх Мусала, ето ме и мен. От тук започва пътеката за Трионите. Отдолу са заслон Еверест и Леденото езеро. А зад мен в момента е втория най-висок връх в Рила планина, който се нарича Малка Мусала. След него е Иречек и след това Дено, който е някъде там в облаците. Натам съм се запътила. Седнала съм си на самите Триони. Най-предизвикателната част от маршрута. Спор няма. Даже тук са сложили метално въже за по-страшните моменти. Защото надолу си отвес, много е въздушно, красива гледка от юг, но не трябва много да се заплесваме по нея, защото може да е опасно място. Този участък всеки може да го мине, спор няма, но трябва да се чувства наистина уверен и да не го е страх от високо. Продължавам надолу по пътеката. Тя е между тези два големи камъка. Виждате ли? Ей там! Малка Мусала! Облаците стават все повече и повече и трябва наистина да побързам. А ръба, от който дойдох, се вижда. Ей, там, в далечината. Целият този път го минах
А сега трябва да стигна там, връх Иречек. Ето, връх номер 5, висок над 2000 метра за днес. Нарича се Иречек. Тук просто се отбивам за съвсем кратко и продължавам нататък. Има още път до Дено. Времето напредна, сега е 3 часа, а бързам за лифта, защото изпуснали го, трябва да вървя до Боровец и колата. Някъде поне 2 часа, краката са ми много уморени, а това означава, че ще се забавя повече и ще изпусна някакви други удоволствия. А ти че не мислиш, Популярното скално образование е Сфинкса. Защо му казват така? Ще се опитам да ви покажа, когато слезна долу до хижата. От нея много добре се вижда формата на Сфинкс. Ако няма мъгла, все пак всичко е въпрос на светлина и гледна точка, нали така? А сега ми предстои качването на последния връх над 2000 метра за днес. Дено или Дено. Не съм много убедена как точно трябва да се нарече, но факт е, че е в мъгла пред мен и ме очаква. Хайде, бавно, бавно, бързо, бързо. Май ще е бавно, бавно. Бавно, бавно. Няма си съвсем пирамидка, но ето го, 6-тия висок връх за днес. Над 2000 метра. Дено. Пълна мъгла отляво, но отдясно горе-долу има какво да се види. Някъде четох, че върха се нарича по този начин Дено, защото от близките селца в подножието на Рила планина първи виждат този връх осветен от слънцето. И на местния диалект казват Дено дойде или Деня дойде. 4 без 10. Време да кажа чао на връх Дено. Бях тук за кратко. Приятно ми беше, а сега поемам отново надолу към Сфинкса. Оттам стръмно серпентинесто спускане до хижа Мусала и след това ме чака лифта. Дано успея да го фана. Мисля, че ще го фана. Хайде! Чао, Дено! Ето ме тук отново, където всичко започна. Качих се на най-високия връх в България и на Балканския полуостров и качих още 5, които са високи повече от 2000 метра. Много беше красиво, много беше приятно, но и уморително. Прекрасен ден в планината. Чувствам се страхотно. Муселенския траверс си заслужава да бъде преминат, но имайте предвид, че наистина е хубаво да сте в добро физическо състояние и психическо, особено ако се страхувате от височини, може би не е точно вашето място. И днес беше добро ходене в планината, но то няма да завърши с лифта. Понякога доброто ходене в планината завършва и така. За щастие Сапарева баня е много близо до Боровец, на 30 минути път и вече съм в джакузи с минерална вода. Размазвам се, много ми е приятно. Басейните тук работят целогодишно. И все пак няма как доброто ходене в планината да не завърши така, нали? Вървях много, видях много и съм щастлива, че най-накрая изкъпана съм на маса. Имам си нов приятел. Здравей! Здравей! Как се казваш? Пържен картоф. Тук са много популярни пържените картофи в този регион на България. Истински картоф, сиренце, пържолки, бира. Знаете как. Това беше 4-тият ми изкачен връх. Остават ми още 35. Много ще се радвам, ако видеото ви е харесало. Дайте лайк, споделете го с приятели и се абонирайте за канала ми, за да гледате най-новите ми видеа от България и света. Вече е доста тъмно, 8:30, но страхотно е. Аз съм Лора и ви пожелавам приятен път. Чао и до скоро! И на здраве!